Extreme. Здравейте, приятели! Вие отново сте с любимото предаване на свободните хора Be Extreme. Днес ще видите как всичко, което може да лети, е впрегнато в едно състезание. Пара, делта и мотопланери правят една въздушна фиеста над старопланинските зъбери. Ще видите още кръг от надпреварата по хавайски сърф от Куинсленд. За финал сме ви подобрали една градска рецепта срещу празните басейни. Ако в тях няма вода, използвайте ги за скейтборд. Be Extreme. Когато някой човек реши да полети, първо трябва да излети от земята. Това правило събира множество любители на въздушните спортове в Сопот, където се провежда една от най-яките срещи между пара и делта планеристите. Не оставайте с впечатление, че това е един спор между тях. И парата и делтата си имат своите особености и подлежат на различно оценяване. Важното е в това, че небето събира всички, които са отдали живота си на любовта към летенето и не могат да му устоят. По всеобщо мнение на летящото братство, високата площадка над Сопот е едно от най-подходящите места за излитане на пара и делта планери. Очарованието на това място не се дължи само на високата денивелация и на разнообразните термики и въздушни течения. То е привлекателно най-вече заради лифта, който позволява на летящите да правят повече от един полет на ден. Ако я няма тази манна небесна, всеки участник ще трябва да препуска пеша нагоре за втори опит. Или да е създадена нечовешка организация от превозни средства 4x4, които да откарват група от 20 и повече човека обратно до старт. Какви са рисковете при провеждане на такова състезание? На първо място е факта, че дори когато се полага огромно старание при сглобяването на апарата за летене, вятърът, този пакостник може винаги да се изметне и да обърне гръб на състезателите. Преди старт се правят точни измервания на скоростта му и чак тогава, когато атмосферните условия позволяват, се отваря старта. Тоест, може да се лети в небето. Регламентът на състезанието предвижда да се премине през една или две контролни точки на Земята. Отчитането става по два начина. Модерно с GPS или по стар обичай да се заснемат с апарат от въздух. Дано камерите на състезателите да са на фокус, иначе журито ще има доста да се звери в размазани образи на Земя, заснети от неопитни фотографи от въздуха. Тук е времето да отворим една малка скоба. Парапланеризмът е един много клюкарски спорт, когато се практикува над вилни зони. Представете си, че живеете с добрата британска максима «Моят дом е моята крепост». Разхождате се в дворчето на частната си собственост, така както майка ви е родила, и неочаквано над вас прелита парапланерист в образа на папарак, който ви хвърля едно мигновенно фотошче. Иди и го търси след това.